Ами всъщност е супер лесно. Значи трябва да имаш регистрация. И там до прозорчето, в което пишеш коя песен искаш да слушаш, отстрани има едно качване. И цъкаш на качване и значи в дясната страна има една колонка и има запис с видеокамера и цъкаш запис или нещо такова пише, не помня, и то че се отваря едно прозорче и почва да се виждаш. И зато цъкаш стартирай записа, записваш който записваш, спиране на записа, пускаш го гледаш там отстрани, в смисъл ти ще го виждаш, има едно такова копченце и после цъкаш качване, което се пада от другата страна. Цъкаш качване и готов, после го търсиш като си цъкнеш на снимката горе в десния ъгъл. Ето натам се пада. Да, цъкаш на снимката. После ето там ще излезе една лента. Трябва да цъкнеш на татъка и ще ти излезе история. Цъкаш на история. После ето тук някъде се пада. Добре. Ето тук някъде. Ще излезе една ленчичка, пише качвания, плейлисти, не знам си какво, цъкаш на качвания. Намираш си клипа, той ще се пада най-отгоре, някъде на това ниво. И такова, намираш го. Копираш му линка, поставяш го в Ask, примерно, и voilà. Да, и мисля, че съм ти помогнала.